И здравейте хора, тук сме от Студио BTV и днес един от българските репортери ще участва в оцеляването на Беар Грилс. Махни се, откара, бе, простак. В момента Беар Грилс закриваше камерата, нещо, изгонихме го. Ще го изнасила след малко. Айде. Но това ще е по-късно. И сега ще видим пряка връзка с нашия репортер. Здравейте хора, в момента се намираме на Чантинг на Warp Enchant на спаунера на Ендъргот. Махни се, бе, келеш. Какъв спаунер? И това над мен е... Ей, Беар Грилс, чакай, бе, нали заедно ще оцелеме. Защото те е был задник. И това до мен е Беар Грилс. Вижте го какъв е грозен. Маша. На F5 не мога му оцелиш, кукула. Имаш късмет, че си ганчат на глава, мастила, бе. Беги, бе, циганин. Ай, върва назад, да не престани. Добре. И хора, ако сте гледали в Discovery лъжат, тук сме с по-добър графика, по-хубаво HD, всичко ни е най-хубаво. Discovery са много ладни. И Беар Грилс некъде отиде в майната си. Порто са. Да ебата теба в циганина. Значи хора, в Discovery Беар Грилс си пика пикнят, аз па си пика пикнят. Си пие пикнята. Си пие пикнята, това е вярно, той преди малко си изпи. Да, знам, че си изпи пикнята, спокойно. Не, ти си изпи. И хора, няма да спираме видеото и да го обработваме, защото така ще слагаме в Photoshop и ще изгледа, че Беар Грилс е много добър, а той е измамно копренце, което снимаченето на студио дни са пица. Може да порташ, ако речеш път. Ти мога да не си такъв измамник. Но аз не съм измамник. Само малко. Само? А да но ме види неговата майка, с дрътата му таратайка. Мога да приемаш, прия. Ама ли мръднах без да искам. Айде днес. Айде нощте се. И хора, в момента сме някъде в газа. Къде сме, бе? Цигнин. Ти къде? Никъде не ме ядаш. Ей, микрофон ти е гаден. Не бе, аз кашлях. Да те бъл кашленото. И хора са почнат вали, а мен ма страх от грамотевици. Мен ма страх от лак най-вече. Хора, утре си преинсталвам комп. Надали. Няма да лаги повече. Ах, че лагна. В момента снимаме Нямам търпение си. В момента натискаме F3 да видим. Значи в момента сме с уникалните... Чакайте. F3 бе, тапанар. Какво? Не цъкай F3 бе, ние така си покажем координатите бе. Ма че бе, ние сме в MX газо. Ние не ме живеем тук, хора. Добре, дай да вече приключваме клипа по оценката на дървото. Що? Много е. Златна ябълка. Ще бе гладен. И хора, значи, това беше от моя... От нас, от BTV. Ще прибием Беар Грилс спокойно, а сега ще го шибнем даже. Искаш ли бе? Не мудрих с това да му меча. Шарп петица. Не, шарп петица кари. Шарп тройка, ама. Айде. Ето хора, ударих Беар... Имам удари. Ще умреш. Имам удари. С меча? Да. Нищо не взе. Не, аз знам да взема една легендарка. И това беше от нас хора, сега ще прибия Беар Грилс. Чакай, цигним долен. Престани. А да много види неговата майка с дрътата му. Таратак, и това беше от мен хора. До скоро, довиждане и чао от BTV.